Благодарим на тебе, ай. Благодарим. Теди. Нека да благодарим на Ене за това, че не паднаха поне веднъж. А на нас сега не е паднало. Да ви представим най-новия клип на световно неизвестния шок изпълнител Юлиан Вучков. Така. Думите за това, което ще видите, не стигат. За това то може да се изрази само с един жест. Така. Може и... Така, оставяме ви сами да прецените в размисли и страсти на телевизия СКАТ. Това го правим много рядко, на 3 месеца веднъж. Родово проклятие! Кръвосмешение! Омагиосан сте! Карма! Тежка съдба, елате веднага при нас. Това го правим много рядко, на 3 месеца веднъж. Така по-големи възможности, по-различни. Това го правим много рядко, на 3 месеца веднъж. Не съм никакъв певец, нали много добре знаете. Ако вълните песен се носи, Санта Лучия, Санта Лучия. Не съм никакъв певец. Месец изплува, не иде в небето. Не съм певец и не се вземам никак на сериозно, когато пея. В морето лодка ни чака. Песен се носи, Санта Лучия, Санта Лучия. Той пя, как може да пее, професор и проче. Аман от ограничени мозъци и от тесногради хора, те ще убият България.